Представи си как внезапно губиш контрол над собственото си тяло. Сърцето ти бие силно, студена пот те облива, краката ти се подкосяват и си абсолютно сигурен, че това е краят. Паникатаките са повече от просто страх. Те са истински физически кошмар, задух и чувство на задушаване, световъртеж и дезориентация. Изтръпване на крайниците, гадене и стомашни спазми. Треперене, което не можеш да контролираш. Най-лошото – те атакуват без предупреждение. В метрото, по време на важна среща, докато шофираш, докато спиш спокойно в леглото си. Превръщат нормалния живот в постоянна битка за оцеляване. Милиони хора живеят в сянката на следващата атака, планират живота си около местата за бягство. Отказват се от мечтите си, от кариерата си, от пътуванията си. Но има надежда. Книгата «Как да контролираме паникатаките в 3 лесни стъпки» ще те научи как да се справиш с тях. И това не е всичко. Към нея получаваш и 3 подаръка, които ще ти помогнат да преодолееш паникатаките завинаги.